Ево, добър ден! Добър ден, здравейте! Отново след кратка пауза се завръщаме се към разходките. Честита Баба Марта и честит национален празник! Баба Марта! Ето, мартинчките. Макар че днеска е вече четвърти. И ние на къде сме се отправили? Към Шипка, може би. Или към Каро. Да, ще видим как е положението. Ще може да закачим на Шипка след вчерашните трафици, които се образуваха там. Ако не, ще правим към Карово или Калофево, не? Така излиза. Ами, продължаваме после. Ето каква гледка се отваря пред нас. На път към Шипка. Казанлък. Сега сме в Казанлък, да. И излязахме от Казанлък, не? Къде облаците как се сливат с това? Кран. Готина. Красива гледка. Горе на върха се вижда вече паметник. Вчера опашката на третия била до тук. И хората всички са го вървяли пеша. До върха. То не може да няма и път до върха. Президента и другите качиха за автомобили горе. То ще и като Каранджила има път догоре, може би и тук има път за догоре. Не може да няма. Мама, той за чипките не е. Да, президента да не беше горе, явно с колеса. И ето вече влизаме в Шипка. Се качваме и на той. Добре дошли. Ето има хора дори с колелета пътуват до върха. Златната църква се вижда напред вече. Ветата светят. Да. Хората колко колелета харесват. Ето, хората с колелетата. То на Шипка никой няма. Църквата се вижда точно напред в Чак паметника. далечината. Чак паметника. Чак църква, бе. Той е църква, ли? Ето. Шипка е там, сега че беше. Или то селото Шипка. Село, град. Град го говорят. Това е град. Той е църква. Между Балкана, тук ще е град. Ето църквата се вижда напред. Го пише град, че го говорят. И така. И ето пристигнахме на паркинга и какво да видим? Пълно до канатите. Да. Ето има хора още с знаменцата върват. Те ще тръгват тук Великотърновската кола. Ние сме на ход. Да излезем селко да чакаме тук като освободят ли? Ами и ние се надяваме да успеем да се намерим място и да тръгваме да изкачваме. Чакай сега. Айде, вече сме пред стълбите. Почваме да се изкачваме. Ето Гачо, Дизи, Айри, Ичето, Коко, баба Нинка. И ще се включим вече отгоре. Наближаваме вече. Останахме само аз, Ачо и кучета. Ето, приближаваме. Да, малко се изморихме, не малко, много май. Но остана малко. Ето го, наближаваме вече. И ще се включим като ги изкачим стълбите. И вече сме ето това пристигнахме. Но има твърде много хора, така че май някой друг път ще го снимаме вътре. Ето, каква опашка има. Ето. Всичко това е опашка от хора. Аче, ела мамо, ще обиколим тук само да снимаме. Да, просто трябва да убием тук най-малко 2 часа. Не знам, споменахме ли преди малко, че
Само двамата Сачо останахме и другите начакат долу. А че обърна се ти направя снимка тук. Да. Айде, готов си. Ела ето от тук. Да не ходим през градинките. Ето. После че като спре мамо ще си направим снимки. Ето. Вижте каква красота. Ето. Ето чак къде сме се изкачили. Ето още едно кученце. Ето го и паметника. Ами струваше си да се изкачим, макар че не успяхме да влезем. Не, айде, не задърпай, мамо. Струваше се тази кръска. Да. За тази гледка се струва. Ето. Ето и го тук. Да, ето и другото кученце. Здравей, Павел! Да, ето Айлинка веднага му се нахвърля да го види, да се запознае. Айде, мамо! Айде, айде! Върви, мамо! Ето ти да гледам там още. Да. Да. Внимавай тук. Ой! Ето тук ще си вземе маче това, мамо. Трябва да вземем сувенир, но не там. Не, ще си вземем от тук печаче. А не печаче ми е това. Ами спираме за секунда. Айде. Вече се наснимахме. Все още има голяма опашка. Май няма да влизаме. Някой друг път. Съжаляваме, че просто няма да успеем, но ето. Много има, много хора. Ето и големи кученци. Не знам. И нас не чака слизането вече. Че вече нашите хора ще се чуят какво става с нас. Успяхме ли, не успяхме ли. Ето, кучаните вече са водачите ни. Ние сме изморени. Те се кефят, че се разхождат. Ето. Ето. И гледката отгоре. Просто се заслужава само да се качиш да погледаш и да подишаш чист въздух. Някой друг ден, защото сега. Да, сега за националния празник просто всеки се е стика от всякъде. Ние сме близочко някой път. Отново като пътуваме. Като минимум от тук ще спрем. Може този път да се качим с колата. Пътя сме го снимали вече горе-долу. По стълбите, така че ето. И там долу вече трябва да слизим. Взехме по една значка на двамата, на Ачко и на Никола. Че сме се качили. Просто нямаше марки за нашата книжка за национални обекта. Да. Забравихме я в жабката просто. Забравим да сега снимали цялата. Чак цялата не, защото има места още където не сме ходили. Там трябва да са просто за повечко дни. Ние сме ходили много пъти в София, ама нямам време. Ами да направим обобщение. Слизаме сега по стълбите.
отиваме при нашите хора и когато се събереме всички, ще продължим оттам. Айде. Аче, кажи за сега чао, мамо. Чао. И така, време е и за хапването на кученцата. След това и ние ще хапнем. Ето, няма търпение. Здрасти. Консервичката ли ще хапне сега? Добре, чакай да покажа ние къде сме. Къде се намираме сега? Преди Сливен. Ето татъка. Това ще бъде заведението, където ние ще хапнем. Да, ние сутринта пак тук хапнах, само не снимахме. Ето има и пазарче. Там също има пазарче. Продава домашно винце. Препарати турски. И така, кучанчетата вече ще хапнат и те. Това е друго нещо, а? И така. Ние не успяхме да се качим. Здравей! С тебе не успяхме да се качим догоре. И колко? Ние се отказах на 200-та стъпала. Да. Другия път ще се качим. Другия път. Много по-рано. Добре. Ето го и колко. Той също беше с нас. Той не се качи. Здрасти. Много хора ли са зависят от нас? Тъмно се спимам. Да. Ами добре, после като хапне, може вече да се завършим видеото. И ето да ви покажем менюто. Бистро Килиманджаро. Бистро Килиманджаро. Ето. Да знаете, като минавате от тук. Странта също хапвахме тук, обаче не снимахме. Супички ядахме. Аз ядах шкембе, ти яде топчета. Ние ядахме филипс. Ти ядаха принцеси, да, с кашкавал и шунка и кайма. Ето. Мезенца. Основно. Това е общо взето от тук. После ще се включа да се приключим видеото. Айде, ето вече всичко ни пристигна. Ето, мачки бачински тенисто. Да. Айде на здраве на компанията. На здраве. Елко на здраве. Айде, на здраве. На здраве. Здраве на всички. Опа. Ето. Дейзинка, искаш да се самопочерпи, айде вече чакай, тя на готово. След това ще коментираме. Да, на готово да се вземе. Ето като го облизам. Така. Ето. Не ме да по-обичаш. Аз съм главно командващ. 63-70. Ето, дойдохме сега тук от среща. Ето има производителя. Взехме винце, Мерло. Да, Мерло. 2 литра. И баба Нинка се взе. Сега са долу. Да. Да. Помнят старите хора в Ето има и рачел. Има и каберне. То какво е това рачела всъщност? Тиква. Тиква, да. Ясно. Кажи там долу какво правят. Ето подправки има самардален, да, трошейки, лути, домашни рибки. И ракийка? Ти нали пиеш ракийка? Да. Ракията е 5 лева, половинката. А мерлото беше 2 литра 10 лева. 5 лева литъра, да? Да, по 5 лева литъра. Тук също? То това е, там пак има май някакви сергийки. Даже има един тъпън, виж? Да, тъпани му. Да. Ето, пак има рачелче. Здравейте! Самардали? Да. За градинката. 20 лева са, да. Хайде, мами. Върви напред, диски. Лещо топчички. Турското кафе. Малко турски стоки. Ние дези не имаме. Мамо, какво дава сладкорие? Какво си вземе? Апарат? Не имам още, мамо, от сладкоричи. Ето гордо се направи съпоставката 20 лева първо. Сладкорие си. Няма и арилче. Ето Арина чака. Да. О. А? Да.
Охо! Има рибки, туршия. Да, видях. Аз ги снимах и Джулия има. И Круша. Терлички има, чакам. Да, ето. Нека да помагаме на българския Да. производство. Това е много важно да знаете. Благодарим и на вас. Лека вечер. Ето Айри. Щастлив вечер навънка отново. Да, чакайте, не се оплетайте. Елате. Айде ще се включим после да го завършим видеото. Да, от колата. Айде. И така вече пътуваме към къщи, най-накрая. Да, време е вече да се приключи днешния влог. Имахме проблеми с колата отново. Да. Казвам отново, защото последния път ние не снимахме да ходим в София, пак по задачки. Така, хубава разходка до Шипка, ние не успяхме да се качим. Който успя, той да се каже. Да. Беше страхотно. Просто не се ходи сега. Така да го обобщиме. И ние смятаме. Или ако имате свободно време, нямате проблеми с чакане, да се обвързане с някакво време, нали, ако не би е проблем. Абе, около 3 общо взето март не трябва да се ходи. Да. Той даже ми го каза и местна жена, която беше. Да. Не каза майка? Да, която е там в Шипка. Било е... Просто е било някакъв ад. Да. Хората по Лавандули, по ниви спали, кучетата ги карали на вратовете от умора, децата жалва се жената как е възможно вика да разкарвате децата в това. Както казват, не само на трети трябва да сме патриоти, а цялата година. Може винаги да отидеш, когато имаш възможност. Точно така. Не е нужно да е на 3 марта. Така че може по всяко едно време, нали, когато който е свободен, да се отиде, да се разходи, да се изкачи, ако желае стълбите, ако не може и с кола да се качи. Да, после относно заведението, което ние сутринта не снимахме, супа бяха уникални. Супите бяха уникални, аз ядах шкембе. Аз ядах супотопчета. И двете бяха великолепни. Децата бяха на пръцети с кайма и с шука и кашкавал. Сега вече вечерта след обяд. Да, след обяд по-скоро. Бяхме на кюфтенца и картофи, кебабчета и картофи и на... Какво бяхме? На омлет? На омлет. Омлет. Да. Много хубав омлет. Благодарност на хората. Просто всичко беше изготвено с много любов и много вкусно. Дори персонала накрая трябва да се тръгва. Останахме шефа на остави да се нахраним на спокойствие. И тогава да се тръгнем. Много разбрани хора. Много разбрани хора изгледаха. Така че като минавате оттам, няма да спешите, ако опитате. Точно така. И накрая за намира се между Бурково и Сливен. Да. Килиманджаро, бистро Килиманджаро. Аз съм го снимал да видите вътре менюто, какво представляват цени. А това пазарче, което ви го снимахме, което го видяхте, е точно срещу на това заведение. Срещу заведението, което бяхме, да, бистрото. Всичко, което бяхме приготвено, да, рачел си взехме, вино мерло. Баба Ника купи от всяка жена по нещо, да не се сърдят и да помагаме на българското производство. Много е важно това. Много е важно да се помага на българското производство, не на чуждите вериги. Една жена даже помисли баба за така. Само точно да взе да купува всичко и тя предлага вече вина, всичко. Ръки, да, всичко да, искаш. абсолютно всичко. Купехме раджел, купехме си балкански мед. Да. Даже и мас си купехме за готвене. Да. Ако някой се чуди откъде може да се вземе. Страхотно, страхотно. Не само пазарчето беше страхотно, точно запазено от едно време нещата. Да. Показахме, че имаше вътре също в пазарчето такива трошийки, разядки, рибки, всякакви видове просто. Нали, който желая, който ги обича. Много хубаво, наистина хубаво направени нещата. Да. И ние ще се опитаме винцето мерло до вечера, като се приберем. Точно така, ще се почерпим. Това е. Това ще бъде. От нас, кратката пауза, която си бяхме дали. Беше ни много приятно. Надяваме се и на вас. И да няма много хейт коментари, защото този път не сме влезли и не сме изчакали. Има и други дни. И най-вероятно ще е тогава. Със сигурност ще се кача. Но да, и тогава ще сме си. Но нека да не съм прибирал нощна смяна, да.
и да имаме време. И ти се качи също нас, а? Да, обещавам. Просто сега беше обещавам. малко по-напрегнато, защото утре всеки е на работа, бързаме. Е, много хора, тук са за... И много хора, да, И ако много хора. трябваше да чакаме, ние реално трябваше да стоим там около 4 часа горе само. Няма как да стане това нещо, защото все пак всеки си има свободно време на разположение, което трябва да го опозатвори. Все пак утре са и на училище децата, ние сме на работа. Трябва да се подготвим за утре. Много хора, много. Да, и не също имаш не Дойни български граждани. Да, с знаменцата, хората с пуските имала. Да. Голям респект. Народните носи бяха и днеска. Да, Да. хората, една жена ми Млад бяха с народ. носи, млади хора, да. Хубави са тия гледки да се виждат. Българина се обича страната. Да, Така е. обича самите си българина. Най-хубаво е дори когато е там и на 3 марта. Най-хубаво. Точно така, можеш да влезеш тогава да се разгледаш на свобода, Да, нали? днеска казаха, Нали, че, нещо, казаха, че което- българският дух е жив. Да. Няма да се пречупим и няма да се предадем. И въпреки опашките и всичко, нищо не може да нас спре. Точно така. Ами добре, нека не Точно се си, поставяме вече.